всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Шумахера лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети от Димитър Шумахера. Още два юмрука не сте оцелели. Всеки знае и говори за Шумахера с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не си закачайте с Димитър Шумахера, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да вика. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Шумахера, ела! Мафиоти, тари